Ето ми пара 5. Сега ще ви покажа как се правят кредитите. Само една секунда. За да можете да си направите от снимката от АБВ-то кредити, трябва да снимате първо акаунта или само да се снимате. Така. Да ги шарнете и на профила си на фотострима, за да може от друг профил с линка на АБВ-то да го харесате. Така. След това влизате в друг профил. Ето. И цъкате шарим. Така. И тук харесвате снимката с сърчицето. Готово. Вече не ви трябва това. И АБВ-то не ви трябва. Вече не ви трябва и самия това, след като обаче стракнете, нали, тулбара, може и веднага да го направите. И сега ще влезем в акаунта нов профил. От сайта. Ето, че влизаме. Знаете всичко на този профил. Ето. Сега поставяте линка. Има 3300. И сега като поставим този линк, ще видите колко пари ще има. Ето. Дали 3300? Вече има... 4300. Да, 4300. Връщате се тук. И сега вече не ви обходи сайта, което означава, че ще ме. Сега продължаваме с останалите неща. Така, цъкаме върху нов профил и пишеме каквото и да е. Даже и дрънци, плънци, всеки неща. Например, драз, така. И вижте как ще ви излезат изведнъж пари. Ето. Ето тук. Ето, виждате ли как изведнъж станаха от 4300, 4500. Ето. И това ги отваряте, защото все пак да ви дадат още пари. Ето. Чувате този звук, защото като отвори нещо и се чува. Малко е бавно. За съжаление, компютъра е малко бавен, защото има малко претоварване на компютъра, но няма проблем. Да, някой години е този компютър, просто ако имате по-бърз компютър, може да стане всичко по-бързо. Да. Така, както ви предупредихме за тези кредити. Да, казахме ви, че те се купуват. Не се трудете да си вземете, защото няма как да се опитате да извършите тази звук. Сега тук. Да направим до 6500 кредита. Да. Сега. 6500 или 6400, може би. Аз ще си направя до 6500. Така, пак ще викнем нашата приятелка, където е запозната с Айво от много години. Да. Извинете за... Така. Здравейте, пак съм тук. Няма да цъкаме скипа. Не го цъкате, все пак. Так, 5000... Вече 6000. Да. Влизате в чат-рум. Влизате в чат-рум си. Не вашия, в смисъл, оставили така. И виждате ли, ето това, чакайте, нека да зареди, защото малко да ето това жълтото и, например, опалянка. Това жълтото, цъкаме, например, първото, защото най-много са влизали в този кут. Да. И ще изчакаме там, ще напишеме нещо, както и ще гушнем някой, за да може да ни даде пари. И да направите различни. И ще изчакаме някой да влезе, за да може да напише, че някой се е джойнал към партито. Ето. Сега веднага дадох. И 6100 има. Напишете, например, hi, или hello, или hello, да се знае в кои градове сте и откъде. This is
Ivo account. Така скип, за да е по-бързо. Yes. Така. Но мен е много бавно. Ето зарежда. За съжаление, малко забива, но пак ще се справиме. Така. Това е прошивата ми. Да. И сега, например, може да изберем да гущаме get gin с команда bear hook или просто hook. Ето, join the party 200. Сега може да гущаме на get gin или channel yaoi time. Time. Да. Ще го снимам channel. Нека channel, защото... Така, дори да се изпълни командата поради причината, че са випове, пак ще ви дадат допълнителни кредити. Така. Да, и то като първоначално си нука на нуче или нупвака, като си купиш... Да, ето вижте. Ще го разхубавя с много фитове. Да, ще го направим хубав. Абе, чуйте ме! Никой да не открадне този акаунт, докато да го направим хубав. Или поне с двата фита и може да си го вземете. Трябва първо да го направим хубав за вас, нали? Сега трябва да гушнем момичето. Чакайте. Много е бавно. Да, защото малко Skype. и други неща. И бандикамът ми забавя компютър. Да, защото има много приложения на този компютър. Channel изчезна. Прекалено късно. Так, штракнах моя. Сега ще гущем джин. Ето, bear hook. Но може би ако не стане, само с hook. Защото няма да стане. Значи само с hook. Нека да цъкнем hook само. Изчакайте, една секунда. Така, ето, цъкаме hook. Сега трябва да я гушне. Ето. Ето вижте как се гушкат. И 6300. Сега да влезем в шопа. Една секунда. Ще спрем на пауза. Така, върнахме се. За да направите последните си кредити, забравих колко дават. Няма значение, трябва да запазите някоя дрежка чрез това сърчето. И ви дават 6500. Когато влезете и излезете от акаунта си, ще ви дадат допълнително 50 кредита и ще ви станат 6550. Така, ето излизаме. Ето. И ето ги кредитите ви. Чао, чао!